В този клип аз и Калин ще си направим едно леко предизвикателство. Кой ще направи повече пари в колектив Memory? Ще имаме различни предизвикателства, различни локации и ще трябва да се надпреварваме. Кой ще успее да направи повече пари? Първата локация, разбира се, е мемориален комплекс, създателите на българската държава. То се очакваше. И най-пипирливото е, че в края на деня загубилият ще изпълнява предизвикателство от победителя. Така че, за да не е някакъв хаос, в момента си залагаме тук, че имаме 5 снимки на тия стъпала. Нека да видим какво ще направим. Нека да видим. И сега отваряме приложението, с което ще правим снимките през целия ден. Като Калин за в момента има $195 и 49 цента. А Марио има скромните $101 и 17 цента. И така, нека да започваме с първите снимки. Tell him you're... I've been going through something. 1,855 days. Само искаме да покажем какво представлява стака. Какво направих, бе? Аз... Галерията ми влез, покажи всичко. Ето горе-долу какво представлява, докато качваме. Първата локация е готова, а сега следващата локация ще е там горе на паметника. Набързо да обясним какво е Collective Memory. Ами никаква идея, просто знам, че трябва да качваш някакви рандъм снимки, клипчета и си правиш парички въобще, кефчи, плащи, кефчи, биричка после. Това е приложение, където можеш да качваш снимки моментни, не можеш да използваш галерията си за да качваш снимки, само моментни. Штрак качваш. И това е. Хората там залагат реално, залагат на твоята снимка дали ще стане известна и ти почват да ти стакват точки, нали, тяхната валута. Брат, нямам си идея наистина. Наистина си нямам идея как работи тези приложения, знам, че просто се правят пари. И понеже в приложението се влиза единствено и само с код покана, когато го изтеглите, тук оставям моя код, ако искате да съпортвате мен, а тук оставям кода на Калин, ако искате да съпортвате него. Стигнахме до Локация номер 2. Евалата, че сняхме вертикално. С Калин умувахме как и по какъв начин да ви показваме кой колко пари прави по време на клипа. Чудехме се дали на всяка една снимка или дали в края на клипа, т.е. през цялото време да държим в някаква мистерия. Но в крайна сметка стигнахме до консенсуса, че решихме на всеки 10 снимки да показваме кой какво изкарва. Направихме успешно първите 15 снимки. А сега тук и тук. Тук ще излязат кой колко е направил. А ние не знаем, ние ще го разберем на края на деня, защото тогава ще калекнем. Мисля, че те победиха реално тези, че... Я си гледай работата. А ако ви харесва това, което правя, искате да съпортните моя YouTube канал, оставям тук революта, както и PayPal, като всичко това отива единствено и само за развитието на канала. Благодаря ви. Прави човека пари от тези приложения, иска още пари. Кой искаш още, човек? Решихме да отидем към втората локация, като се надявахме, че днеска няма да валя. Брат, каква е тая градушка, която валя? Такива буци! Брат, пече, откъде е тая градушка? Час и половина не можем да се запътим към следващата локация. Адекватно ли е един клип 300 мегабайта, аз да го качвам половин час, защото нямаме обхват? Какво е това, бе, мой? 21 век. Разгеле! Айде да снимаме, ама сега и в Инстаграм, докато се качи. Ето тук реших да си направя една единствена снимка. Ди, коньо! Това беше най-голямата простотия. Как така на моята идея събрах 0, а той на мой гръб обра лаврите? Знаеш! Как те? Той време е скандално. Валя градушка, валя дъжд, сега напече, след малко сигурно лава бер. Да знам, бе. И така, хора, в момента се намираме на третата локация. Може би, да, трета ли е? Четвърта, май? Пета? Шеста? Точно така, това тук е Охлювчето. Или по шуменско казвам, ти в дядовските пещери, скали. Whatever. Сега тези снимки ще са много яки, между другото. Оба! Те заставяме. Правилно 5 снимки. И сега да се върнем.
Нещо много яко ми влезе в код, между другото. А сега да бъдем малко професионалисти и да минем към следващия кадър с як транзишън. Аз съм Мари от бъдещето. Забравихме го. Нека продължим с видеото. Всичко е лайфхак в този живот. Микрофона и къде зареждаме дрона. Въобще не ми ползва колата за склад. Мисля... Давай, слагай! Още, давай! Мисля, че малко се оляхме. В момента си зареждам телефона, дрона, камерата. Калин също зарежда нещо. Отделно и някакъв лаптоп тук. Мога да се заклия, че това е парче лед върху крака ми. Човек, падна ми лед върху главата! След половин час мъки в колата, най-накрая стигнахме до следващата локация – езерото. Ами наистина нямаме никакво обяснение за това време. Ето, ярко слънце. Какво по дяволите? Готов ли си? брат! Дали не стана? О, братленце! Момчетата са над закона! Що ли кажеш и мокро, бе? Да, та сяка. На път към следващата локация вече имаме и нов гост. Здравейте, хора! Най-вероятно се чуете коя е следващата локация. За следващите снимки се намираме в столицата на цар Симеон. Първата кръгла златна църква, която е точно зад нас. Ай, 3, 2, 1. Хора, искам да кажа, че тук кадрите стават брутални. О, да, това е яко. Опа, една водичка да пинем сега. Да, точно така, оставяме революта на Марио отново тук. Нали, знаете. Буквално преди месец беше на сервис отново дрона. Отново. Again. Равносметката за това какво се случи във Велики Преслав. Потрошихме дрона. Нищо не събрахме на снимките. Няма обхват. Потрошихме дрона. Потрошихме дрона. Потрошихме дрона. Потрошихме дрона. И потрошихме дрона. Хора, дойдохме на едно място, искахме да направим снимки, но е малко трудно проходимо, затова просто ще ви покажа това. Това тук е цяло ято щъркели над главите ни. За съжаление няма как да ви ги покажем, но и все пак да ни им навлизаме в територията, отиваме към следващата локация. Последна локация. И последни 10 снимки. Намираме се в Мараш. Да, в слънчево време с дъжд. После що валяо. Давай. Те направих една. 2, 1. Не! Дай пак. 1. Добре. 1. 3, 2, 1. Не. Дай пак.
Отива! Еми... И хора, приключихме с последния спот. Доста се поизморихме. И сега е време да калекнем парите. Момента на истината. Оставя водя. Ало, ами аз съм с 20... Брат, направих 27, което е 27. Аз, който си мислех, че през цялото време губя... Айде сега! Поеми го! Аз спечелих с 70 цента. Не, базик. Точно така, бих кълен с Чакай, цели обаче. 70 цента. Чакай. Лягай се. Чакай. Всъщност промяна в плана, рефрешнах и табих с малко с $20 отгоре, така че... Я кликни направо. Смисъл? Смисъл, клякай. Как ти? Бам! Всъщност, и двамата ще правите предизвикателство, фул спринт от там до там и после две задни. Благодарим ви, че гледахте. Ще се видим до година. Следващия тайм! Айде!